приятели! Отново сте с нашия канал MV Automotive и надявам се следващото видео да ви е интересно. Става въпрос за турбо. На дизеловите агрегати, на всеки съвременен дизел и на голяма част вече и от бензиновите. Намираме се пред Audi A6 2009 година с двойка турбодизел двигател. Клиента, както се кара на магистралата, колата губи мощност и почва да пуша страшно много сивосинкав дим. През заспуха съответно спира автоматично. Ясно е, че има проблем. Съмненията са или за двигател, което е изключително лошо, разбира се, бутало и така нататък, или за турбина. Качвате на пътна помощ, колата вече е в сервиза. Пробвахме колата, запалихме за кратко време, наистина изключително голям дим от аспусите с сивосинка, в които е показателно, че двигателя гори масло. Знаете за видовите пушаци. Тръгнахме да гледаме и най-лесният вариант, тъй като съмненията определено са за турбина, да откачим маркуча, който отива в турбината към интеркулера, за да няма и да видим има ли масло или не. Това е най-показателното, тъй като турбината представлява система, която е свързана към изпускателния колектор на двигателя и съдържа две части, студена и топла. Топлата част се засмуква смукателните газови, завърта турбината, а студената част, въздуха, който идва от въздушния филтър, влиза към студената част, турбината я нагнетява, оттам минава по въздушния път, отива към интеркулера. Това е радиатор, който служи за охлаждане на въздуха, идващ от турбината, тъй като за двигателя е добре да работи с колкото се може по-студен въздух, по-добро изгаряне има, по-добра работа. Затова е създаден този интеркулер за охлаждане на въздуха. От интеркулера въздуха вече постъпва в двигателя и започва изгарянето. За да проверим, разкачаме тръбата, която е между турбината и интеркулера, за да видим има ли масло и за какво иде реч. Колата е дигната на подемник. Разкачили сме маркуча, който е от турбината, както виждате, към интеркулера. Тук е въздушния път, идва в интеркулера и нагоре. Разкачаме, внимаваме съответно и както виждаме има изключително много масло. Може да видите сами на пода какво се случи при изкарването. Допустимо е за турбината да има много леко омасляване. Всичко над това изключително леко омасляване вече е проблем. За да сме още по-сигурни, тъй като тук имаме лесен достъп, разкачаме и маркуча, който е от въздушния филтър към турбината и тогава вече имаме достъп до турбината. Може да барнем с ръка, има изключително голям луфт. Това е другото показателно, че турбината е заминала. За случая ще трябва да свалим турбината и тъй като се очаква, че цялата система е напълнена с масло, щом пуши така от двигателя, това масло е постъпило в цилиндрите и се изгаря, трябва да прочистим въздушния път до интеркулера, съответно интеркулера, въздушния път между интеркулера и двигателя, за да сме сигурни, че проблемът ще бъде отстранен както трябва и няма да имаме проблеми при монтирането на нова турбина. Турбината, за да вкара масло към двигателя, към интеркулера съответно. И имаме проблем в нашия случай. Очевидно е, че още на допер челостта е заминала. Случва се много често и с времето заради самото стареене, но по-често срещаме проблем, когато имаме проблем с масления път. Защото маслото постъпва от двигателя под налягане към турбината. Средната част има два лагера, оста. Охлаждането и смазването се извършва от това масло, идващо от двигателя. Много често се случва да бъде запушен масления път, масления вход до турбината не достига масло и изключително бързо, тъй като турбината работи невероятно високи обороти, много бързо заминават
или семерингите, или самите лагери, турбината се разбива и става голям проблем. Другата причина, поради която турбината може да замине, е ниско масло в двигателя. Това също е проблем, тъй като маслото няма достатъчното налягане да стигне до турбината. Съответно, отново нямаме омазняване и отново се случва, стигаме до същия резултат. Турбината просто се заминава. Това е проблем. При постъпващ проблем, при такъв дим в аспуха, спрете незабавно, защото маслото постъпва все по-голямо количество в цилиндрите, изгаря, но не изгаря както изгаря съответно дизела и може да замине двигател, бутало и проблема става огромен. Затова спирате, диагностицира се проблема и започва подмяната. Поръчали сме нова турбина, ще покажем как става подмяната, разбира се. С другата ще покажем как се изчистват и маслените пътища. Забравихме да кажем, че при диагностицирането, това е лично мое мнение, аз така ги правя нещата, е добре да изкараме и маркуча, който идва от след като сме установили, разбира се, че турбината е проблем, вкарва масло, съответно ето влиза и от интеркулера маркуча идва и влиза вече в дросела, смукателния тръбопровод и двигателя. Затова, след като е ясно, че системата се напълнила, може да видите докъде чак е стигнало маслото и се влиза директно вътре. Махам тръбата, която е от интеркулера към дросела и паля колата. Един път така вече турбината е изолирана, така съм сигурен един път, че двигателя работи добре. Ще изчисти пушъка до 2-3 минути, 5 и продължаваме оттам вече с подмяната на турбината. След като сме свалили турбината, може да видим за какво иде реч. Ето нагледно. Топла част и студена част. Това е частта, в която въздуха нахлува от двигателя през опускателните колектори. Влиза в тази част, задвижва ротора. Това е на ост. От тук се задвижва съответно и другата част. Ето е турбинката, може да видите. Нагнетява въздуха, който постъпва от тук, от въздушния филтър. Въздуха се нагнетява, тръгва по магистралата към интеркулера и към двигателя. Сега може да видите и проблема. В този случай оста се дошла и времето, няма проблеми по маслените пътища. Просто е счупила оста. Може да видите за кой е реч. Всичко играе. Съответно и от тази страна. Просто оста, която е в средата, която се смазва от едната страна, от другата буквално се е счупила на две. Турбината става неефективна, може да се пробва да се рециклира, разбира се. Другия вариант е втора употреба, новия е доста скъпа. Върви от порядъка на 1700 лева до 3 до 4000 лева, зависимост дали е оригинална, китайска и така нататък. Ето и турбината, която ще използваме за подмяната. Взели сме втора употреба турбина, рециклирана, проверена, напълно изрядна. Ето може да видите, оста трябва да няма, луфта трябва да е изключително минимален. От двете страни. Това е бустерното. Командва се от вакуум, трябва да се движи. Ето виждате, вакуума, когато дърпа, нагнетява, отваря за повече мощност, по-малка и така. Това е като цяло за турбината. След като сте сигурни, казахме, сте почистили двигателя, проверили сте маслените пътища, може да пристъпите към смяната. Затова включително, освен за двигателя и за турбината е препоръчително. Следете смяната на маслото, сменяйте си го на време, масления филтър, да няма някакви проблеми видими с двигателя, за да може всичко да ви е поддържано. Защото казахме, че основният проблем заради смазването с масло, запушени маслени пътища от
дълго не сменяне на масло. Ниско ниво на маслото също много често влияе. Спира притока на масло към турбината. Много къс срок турбината, няма смазване, няма охлаждане. Буквално вътре заминават лагерите, оста и така нататък. Отива за букулка, ремонтът е скъп. Затова превентивните мерки винаги са по-добри и удължават живота на вашия двигател. След като сме готови, няма да показваме как се монтира. Самия процес лесно е. Тегаво е във видеото да го правим да показваме. Турбината по обратния ред, както сте сменили към смукателния колектор. Казахме почистване, ето го въпросния интеркулер. Основно почистване, защото е набит в случая с масло вътре. Ето, сами може да видите какво се случва. Целият е нахакан с масло, трябва да бъде изчистен абсолютно перфектно, за да се приключи с проблема, да спре да вкарва масло в двигателя. След като си изчистили всичко, бъдете сигурни, проверете си пътя, монтирайте новата турбина и си карайте колата със здраве. От нас за това видео ще толкова. Абонирайте се за канала, да може да правим хубави видеа. Ударете камбанката и дано видеото отново ви е харесало, дано да бъдем полезни. Помагайте за развитието на нашия канал MV Automotive и до следващия път. Благодаря ви!